на Калина Влайкова. Последния месец Калина обиколи местата, на които, които посетиха лидерите на някои от големите партии и засне, и след малко ще ви покажа начина, по който тези хора агитират очи в очи, начина, по който общуват с избирателите си, с потенциални или пък настоящи. Впечатление от избора. Калина вече седна и е при нас. Добро утро, да, добре дошла. По петите и последите на кого беше, какво видя, ще да кажа какво не видя. Но със сигурност има нещо, което не е влязло в камерата, ти си усетила, като, не знам, като енергия и на кандидатите, и на техните избиратели. Със сигурност ужасно много неща не сме видели. Още повече, че знаете, парламентарните избори са изключително разпиляни, много трудни за проследяване и съответно много трудни за вадене на каквито и да било генерални заключения и закономерности, но все пак, за да е максимално представително, избрахме си 10 политически партии, всички популярни общо взето, за които се сещате, за да няма никой, който да каже, аз то не участвам. И съответно посетихме и разнообразие от райони. Ходихме в смесени райони, разбира се, тъй като в момента са много актуални. Ходихме в Северна България, в Централна България, по-големи, по-малки населени места. Кое е новото този път? Ти такива обиколки правиш и на предишни избори. Има ли нещо съвършено ново? Да, за втори път я правим и това, което на мен ми беше ново, е, че като че ли за първи път се натъквам на толкова дежурна кампания. Пак с оговорката, че парламентарните избори са много по-така разпиляни от президентските, които са концентрирани в една изключителна фигура, която обикаля цялата страна и там е много по-лесно. При все тази оговорка аз наистина се натъкнах на много по-малко ентусиазъм, отколкото сме свикнали да виждаме. Имаме БСП, ГЕРБ, толкова връщане на модела двуполюсния, по-нахъсани. ДПС и ДОСТ не са ли този път неузнаваеми като агресия по места? Има ли тези вътрешни противопоставяния, но искам да ви кажа, че кампанията, която виждаме във Фейсбук като противопоставяне, като замеряне с компромати, с обиди, с снимки, ако щете, от различни мероприятия и така нататък, цялата тази нахъсаност между щабовете, на терен не изглежда точно по този начин и там всеки си действа съобразно собствените виждания със собствения електорат. Разбира се, прокрадват се противопоставенията, особено между ДПС и ДОСТ и между БСП и ГЕРБ. Ще ги видим след малко, но така или иначе на терен нещата изглеждат значително по-спокойни. Дори в БСП, където действително ентусиазъма се усеща, така, може би, защото са заредени за ново управление или не знам точно защо. При тях наистина има ентусиазъм, но дори там съм свикнала да виждам повече, как да кажа, танцуващи баби. Гледаме. Сега да видим много, много звук и атмосфера от цялата страна и 10 лидера и партии, с които Калина Влайкова си прекара последния месец. Преди да се стигне до аплодисментите, има много работа. Вършат я хора, които рядко виждаме и никога не забелязваме. Да изпишем всички основни събития за Пловдив, да. Пловдив област. Не е ли добре да поддържаме и масичка там, защото това си ни е нашето място и съзнанието на хората. Това е нашия пловдив. Ние на гърба на шатрата имаме ограда. Това е даденост. Плакатите, които там да сложим, срещу. Исках само да попитам чиксото, взимаме ли? Чиксото в щарчето. Маре, има такива карчички, на които господин Бъдър трябва да се разписва и да ги раздаваме. Имаме ли достатъчно химикали за подписване на картички, Маре? Да, сега не е много. Тия дал клюки, ти пъчки. Дадем, най-важното, пригласете си за по един човек застъпник.
Да, за самите изборите. Това ще я да ви обяснявам за изборите. Значи искат пълна информация, ще мини, ще има един пълномощник. След анонимната подготовка настъпва публичното ухажване. Как мислите, че бихме могли да построим един чисто нов музей на розата без подкрепата на правителството и лично на господин Борисов? Ще кажа благодаря на господин Борисов. На всички млади хора над 21 годишна възраст, жилища на цена до 300 евро на квадратен метър, безлихвено изплащана за 10 години. Отново преизчисляване на старите пенсии. Всяко село трябва да има полицай. Наистина смятаме, че културата трябва да бъде национален приоритет. Ема, че сме много, нали? Много сме. Ама сме и готини, нали? Готини сте, много сте готини. Ама и те са готини, нали? Готини са, защото те са част от нас, едни от нас. Затова са готини, защото всички сме готини. За да е наистина готина кампанията, обаче трябва не само да поканиш хората при теб, а да отидеш и ти при тях. Ето го шефа на влак. Да, приятно ми е, че ви виждам. Радвам се. Как е? На 62 години поне да видя бъдеш депутат да се качи у влак. Как не е? Зна, не съм видял до сега. И нещо да помогнат за пенсията, мила, да, че да, сме да. Болни, стентове ни служиха, малки пенсии, зле положението в България. Снимай ни двамата с... Дай с телефона да ни снимат. Дай. Чакай, моля. Здобисти. Аз ка. Винаги ще си бърши обектива преди да правиш снимка, защото ти е специалист, значи. А не се прави на толкова мен. През всичките тези години, вие нещо направихте ви за военноинвалидите. Здравейте, господине. И вие сте от Марикосово. Майка ми от Марикосово, да. Познавам. Здравейте. Ще извинявайте, че вие сте натварали. Но ще ви търсим на вашата подкрепа. Ами, ще мислите. Ще прочетете, ще мислите, разбирате. Има още една, да, една седмица. Точно време за мислене. Само не оставяйте за деня след изборите. Обикновено така става. Да. Ето, заповядайте една ваша листовка. С 16. Кой ще правиш коалиция след това? След това ще видим кой ще е влезал в парламента. Не. Те искат да го изолират напълно. Сам си го докара. Сам си го докара до главата. Първо насам. Дай сам насам. Хайде, готово. Браво се те видя. Как си, бе? Сигурно. Всеки път те поздравя. С тези хайдушки мустаци не мога да забравя. Засучи мустака спокойно. Засуквай мустака и няма да се предаваш. Пиеш верки и отиваш на избори. Надо си хубав. Дале? Хубав мъж. Трябва да държиш фронта. Почти като вас, нали? Аз съм стара баба. Стара, няма стари. Ядете. Млад удач на листа. Аз коли измила, ще няма да въпусним. Лошотията към политическия опонент също е неизменна част от предизборното шоу. Аз мисля, че те шегуват с мене в офиса, като ми разправят, ма казва, не изнасяме кисели краставички.
Абе, над 130 хиляди буркана сме изнесли миналата година за Русия кисели краставици. Днес се е загрижил, чуйте за какво, за въгледобива в Арктика. Чували ли сте нещо по-неадекватно? И ако българите се подведат по ездачката, тази смела княгиня, директно ще включи назад на скорост. Не на един, на два червени кони. Това ви желая от Божията земя. Аз по принцип от такива свъдливи жени страх имам. Да не даваме на един човек да ни кара да му целуваме ръка. Пресичахме дългата костелива мръсна старческа ръка на столетницата, протегната не само към парите, протегната към бъдещето. България с българска икономика, българска индустрия, българско производство, български земеделски стоки на българската софрана. Смешно е БСП да предлага същата политическа програма, с която първо Жан Виденов, а после Орешарски на два пъти катастрофираха държава. ДПС е в миналото, бъдещето е на ДОС, скъпи брати и сестри. Преди 27 години ние посяхме една топола и се отглеждаме. Тя пораства. Кавак, точно. Обаче едни взеха, че посяха и кабак, тиква. Миналото година. И за няколко месеца тиквата на наш гръб, на гърба на кавака стигна до върха. Обаче пропускат едно нещо. Идва есента. Идва сланата. Падайки сланата, те ни падат в краката. Сланата им е 26 март. Немутло тюркем диеме. Немутло тюркем диеме. Който е против България, той е против Турция. Мустафа Кемал Ататюрк. И така в предизборната кампания влезе още един печален, но задължителен атрибут – страх. И разбира се, спасители. Ние искаме да спасиме държавата. Искаме си завета на Левски. Чиста и свята република. По-мъртви от мъртвите, мили народе, по-живи от живите, робе и скоти, ние пак ще превземем с гръм парахода и пак ще загинем, подписвам се Ботев. А докато всички са вторачени в турците, някои погледнаха към ромите, по различен от обичайния начин. Успяло, работи, помага на своята общност. Ромите определено ще продадат своя глас. За мен това е най-големия бич, може би, за това, че ромите се продават за 50 лева. Ако разделим тази сума за следващите 4 години, се получават мизерните 0,034. Дори не е една стотинка на ден. Нашият живот не струва една стотинка. Колко струва кампанията, преценяват хората с опит. Все едно да направим фестивал на художествената самодейност и всички класове от училището да направят това, което биха искали. Ако преобладава чалгата, това е защото това е вкуса. Общо взето, с аджамии не става нищо. Ако ставаше с хора, които само са гледали, кучето щеше да бъде най-големия колбасар, но то не е. Изключително вяла и традиционна кампания, която се разкрасява само от разни фойерверки, които са доста мръснишки и някакси непочтенни. Накрая обаче решават избирателите. Вече съм 50 години в тази партия. От 60-те години. Комунист, социалист, със светло бъдеще. Социализма е светлото бъдеще не само на България, на целия свят. Видно е, че при Българската социалистическа партия има подем. Какъв е хубавец? Благодаря. Какъв е хубавец? Това кой номер е нужен? Не ми има ничко. Няма да ти е малка, ти си елегантна. Значи чакаме Бойко и веднага се хвърляме върху него. Целувки, прегръдки. Искам да се остане Бойко Борисов. Аз просто ангажирах да представя на господин Марешки и хора от Рибново. Защото искаме да дойде да работим за тази партия. Но общо взето добри впечатления. Да, поне обещава, че ще има някакво бъдеще за младите и дано да го изпълни. Той държи за нашите права, за това го обичаме. Ще гласуваме за него. Само ДОС. Защо така? Кажете защо ДОС. Ами Стан разединява, значи той отива другия път. Вярват ли му хората? Не. Имам доверие само в ВМРО-то. Какво му казали? Да спечели властта. Например, да върне армията, да имаме войници. Те станаха хулигани. Да направим момчета
мъже. И залата става все по-горещо! А веселата част на предизборните кампании понякога изисква мъжете да се превърнат в момчета. Днеска страшно се вълнувам. Моите корени са от Кърджали. Аз съм минала през всичките села, в които съм играла по поляните. Даже трябва да ви кажа, че съм пасла и крави по същите тези поляни. Аз мога ли да не се вълнувам на тази сцена? Мога ли да видя очите на тези хора и да не трепна? Поета на кой пише стихотворение? На любимата си, на любимите си. На моята жена съм писал стихотворение. Също обичам тази партия. Дост съм писал и на тази партия, разбира се. Ти си ме родила, за теб ще умра. Ние винаги идваме тук, защото сме големи приятели на Бойко и ние го обичаме и той не обича. Браво! Живи и здрави! За Здравей България, Калина Влайкова. Калина, благодарим ти. Предизборната кампания през погледа на Калина Влайкова. Сега ще видим какъв е резултатът от тези срещи. И дали имало смисъл от тях, да. И за кого е имало смисъл. Благодарим ти. Ние на